както вие се наслаждавате и на атмосферата, която цари тук. Начало на матча между ЦСКА и Титоград. Матч от първия квалификационен кръг на Лига Европа. ЦСКА ще трябва да се възползва максимално от факта, че е домакин в днешния матч. И сега Алисол може да направи една добра атака за ЦСКА. Алисол влиза в наказателното поле и там е изчистена топката от футболист на Титоград. Ето за това възпламеняване на трибуните говори. Футболистите в червено оправдават очакванията на хората. Е мисъл, за която може да мислим, че ще може да има хубави неща. Сега внимание, Джаович беше изпреварен от Чернялскас. И тук феновете и треньорското ръководство искат засада. Сега подаване в дълбочина, сега шанс и за ЦСКА да отправи изстрел. Тиаго! Има изстрел на Тиаго, но техничният му шут мина над вратата. Иначе Тиаго Родригеш, сме свикнали да стреля доста опасно към съперниковите врати и нерядко да намира вратиране в наказателното поле. Изстрел на Тиаго, Иванович не е достатъчно добре представил се там и това е гол за ЦСКА. Гол за червените в 40-та минута. Казах ви, че статичните положения може да бъдат ключа за домакините за разбиването на стената, оформена от черногорците. Евандро е в прегръдките на своите съотборници, но до голяма степен трябва да бъде похвален и Тиаго Родригеш за изпълнението си от фала. Не, че Иванович беше блестящ на вратата на черногорския тим, но тупкането на Кери. Заучено подаване, там има ли кой да не се шут? Голямо разбъркване, 2 на 0 ли не? 2 на 0 не стана, защото гредата помогна на ЦСКА, на Титоград, прощавайте. ЦСКА беше много близо до удвояването на резултата отново след статично положение. Само, че късмета покрива Титоград. Уизрита преди малко. Тиаго за Кери. Ще шутира ли от тук Кери? Прави го и спасяване. Все пак гол! 2 на 0 в полза на ЦСКА. Тиаго Иванович направи добро спасяване след изстрела на Греъм Кери. Но Тиаго Родригеш през първата част имаше до голяма степен вина в кавички за гола на червените. И сега Тиаго Родригеш на своя страна с гол майсторската. Сега е паза Алисол. Изстрел и гол! 3 на 0 за ЦСКА. 3 на 0 за ЦСКА. Жеферсон в прегръдките на своите съотборници. Много бързи два удара на червените, които пращат в нокдаун Титоград. Само минута и половина след гола на Тиаго Родригеш стигаме до класи. Иванович максимално затруднен. Може ли тук ЦСКА да се възползва? О, какъв гол! 4 на 0 в полза на ЦСКА. И какво изпълнение! Какво изпълнение наистина, уважаеми дами и господа! Когато гледаме европейски матчове, сме свикнали да виждаме европейски голове. Този беше точно такъв.